Добър ден! Аз съм Вениамин. И искам да освоя български език след една година. Това е третата седмица. Знам руски, английски и малко испански. И уча български. Показвам какво знам. Това е штора и прозорец. През прозорца много това е кашта има много прозорци, тухли, маркуч и покрив и антена. Това е моя бюро. Това е врата, та нова врата и стая. Това е ключ. Използвам ключ. Включам лампата. Включам и изключам лампата. Това е килимче. Килимчато. Килимчето. Килимчето на пода. Това е снимка. Снимката има моята дъщеря и моя син. Това но е килимче. Това е килим. Килим е голям килимче. Килим лежи на под килим мът лежи на пода. Това на килим много играчки. Това е кламетик. Кламатик. Студено е. Това е маса. Аз ям на маса. Това е диван. Това е столи. Това е голям топка. Голяма топка. И това е легло за бейби. Това е огледало. Аз гледам огледало. Това е кухня. Това е теренджа. На теренджа е капак. И това е тиган.
Клепач, мигла, око, нос, уста, език, зъби, усни, брада, уша, уха, река, шея, пърст, пърста, това е. Завиждане. Да.